Здравейте, аз съм Бела Димитрова от Binar.bg. Втори ден от кампанията споделяме музика, емоции и култура. Следват много музикални срещи с фънк, с поп, с фолклор. Останете с нас, гледайте ни! Парчето се казва 4D. За съжаление, Део, Лео и играта ги няма в момента, но ви пращат специални поздрави. Каузата тук, между другото, е ясна. Споделяме музика, емоции и култура. Но защо е важно всъщност да се споделя музиката? Кажи ни. Музиката трябва да се споделя по всякакъв начин, за да може да достига до повече хора и да достига до важните хора, да достига до всяка една публика, тъй като музиката е това, което малко или много в ежедневието ни доставя радост и ни откъсва от проблемите, които имаме. Така споделяме нашите емоции, които са вътре в нас и ние по този начин се изразяваме. Чрез музика, музикантите. Тъй, че... Показваме на другите хора, показваме нашите, нали, емоционални състояния и се радваме, когато те ги разбират и се кефат на това, което ние правиме. Столицата ни помага и дава повече поле за изява на, нали, хора като нас, на по-младите музиканти. И много се радваме все повече, да, ако може все повече такива събития да има, да ни дават поле за изява, деца, да правим повече музика, да показваме на хората какво правиме и това е. Трябва ни повече сцена, трябва ни повече място за изявка от конкурси, фестивали, всякакви такива неща. Трябва продукции, концерти и нещо, което да развива класиката и изобщо музиката като цяло. Трябва ни просто място за изява и да показваме таланта си. Споделянето всъщност може би е смисъла и живота на твореца да създава още и да се случат хубави неща. Създава още и още в името на какво? В името на музиката. Това е, всъщност е най-важното. Музиката да не е обвързана с нищо друго, освен с чувства, с усет и тогава е истинска. Споделяме музика, емоция, култура е проект в подкрепа на българските музиканти, българските творци, българската култура, българската музика. Тя е в подкрепа и на София за Европейска столица на културата през 2019 година и ще продължи още 9 дни. Утре ще ви очакваме в пространството пред НДК. Благодаря.